на две. Битоха. Какво става, хора? Днеска стои с нов клип. Днеска ще караме с Together Bikes. Два наши идват днеска в Габро. Ей ги тук с таската, Миро. Подготвили сме мръсниците, още една мръсница, тетката, Гошето. Ей го пак Вога още един. Отиваме на залата. Там още много малко има. Там е и Дамян и той ще снима. И чакаме Together. Гай сега тук метаме един сергат. Охо, майко! Оп, дайте пак сега по-хубаво. Оп! Уху, че ми лъзна. Оп, споро! Аз кажи мене! Тук е тей? Толкова скоро имаш ли в Габро, бе? Ена? Пар да ги фариш да ги падат. Бах, колко много хора. Мамо, колко много хора. Да но се вижда на GoPro напред. Ей тук отзаре. Друг бат банко. Ай, сега че някъде кара. Ей, пич! Гледай колко много хора. Айде, сайде в Тергав. Ух, майко! Айде, пак се педалим. Уй, бах! Брат, къв този вятър рети зле, бе! Аз ще се обърна на теб, па. Аз пък нещо да го споря. Айде, тук е дропчето. О! Ако закочия, оп, така сега ще на ковче. Мишо! Един скок. По-бързо! Оп! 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 Ето! Ево хора, всички ръща абонират са Together. Его данката, още не са присъедини. Снимаме. До сега раздадаха стикери. Сега продължаваме с караница. Гледай само. Значи хора, сега ще правим състезание за най-як скок. Нали с някакъв трик. Ето как гестата. Гледай колко много хора сме. Кажи ни нещо повече за твоя канал. Че не знам, байк влогове. Байк влогове? Градско. Супер. Как се пишеш? Аз го бях показал напред, стежката долу на GH. Супер. Ще го оставим да последвате всички. Сега да пром. Оп, малък! Някакво уипче.
Топа Ванко, най-велики. Аз тебе толкова много клипа съм ти гледал. То няма много клипове, има кой си гледа. Има, аз. Ти къде снимаш? В YouTube. Не, къде са Да, Гаво? тук в Гало, ма и извън Гало, там Пампорово, Боровец. Хубаво е. Дето ма закарат. Те закарат да кажеш. Да. Къде ти харесва повече? Къде ти харесва повече? Пампорово и Боровец. В Пампорово или Боровец? Май Боровец. И на мен е принес. Там има повече трасета, има повече технични, има и големи скокове. И Джейча повече ми харесва. На Пампорово пускаш го, ама не знаеш, че ли са шипшили колелото. Да. Я са опазите, че ще скачам. Ама вече ми става много яко. Хубаво. На лято може да се засечем някъде. Ще ходиш ли още? Аз ходя да си карам не да състезания ми по принцип. Да. Трябва. Ще видим. Трябва да не се забравя. Аз не съм забрал. Мисъл мъжа къде? Няма го. Той е забрал вече. Той вече ни кара. Не кара. Ай, ходим вземем круза. Добре, аре. Сега с брат Ванко, сега отиваме с Денката да вземе Санта Круза и ще се върнем пак при тях в той и да скачам. На колата сме, бе? Айде, сега се пускаме. Паме, малака! Да видим Денис. Дай му рейсър! Добре, брат. Да, бе! Уоу! Излиза от виража, майко, снима го! Ко направи, бе, мъжки? Чакай, че нещо, коми стана предната ми правиш, и ти ще аз се блъскам за Не, на молитви! Иба майката на виража! Зови на всички! Чакай, да. Чакай! За френчите да има. Паме маляка! Инстаграм на... Денис Иванов! Айде, пускаме се тук сега пак! Айде! Дай! Там намали прискока! Майко! Аре, бе, да видим. Оп! Аре! Аре, Денка! Денката тръгва, изсилва, върти. Скача скока, с бясна скорост. Леле. Те бяха бързи, ай, давай да мене. Давай, пускай спирачките. Оп! Давай,
Ами той е там с тепъпа, ама... Ули, кой е паднал, бе? Стигни с крака, Пада ли, Никола? Ти си не Никола, силно. Аз съм така, Ташатка ли се удари? Да. Ей, сега си направя на жертва. Аре, поп! Аре, бе, заварино! Давай, давай, давай! Идваш, ама те не чух. Бах як. Кошка е. Много не са размерни с това. Храм хлопче, преди да се стръгна. Ей го буса. Сега ги изпращаме. То точно не знам нещо ще се вижда. Давай мълчи, бе, Миро. Значи тук ще е край на клипа, да нещо да се вижда. Да ги тук, изпращаме Together. Може да стана някакъв як клип. Благодаря за гледането, лайк, subscribe, ай чао!